ето че този път риболовният ни филм почва от добрата стара Англия. От много дълги години ние четем английски списания, гледаме английски риболовни филми. Тук може да се каже с 100% сигурност, че едва ли не е люката на риболова. Съвсем преди малко кацнахме на летище Лондон Лутън. И тук сме с една много добра компания, български риболовци, с които аз ще имам удоволствието да ловя почти цяла седмица. Тук ще сме 7-8 дни и през това време ще се опитаме да направим разнообразен риболов, като в началото заедно с Светослав Мънков и Жоро, също един така много добър риболовец от Самоков, ще имаме удоволствието да направим един риболов на, надявам се, Сьомги, в близост до Нюкасъл, което е чак в другата част на Англия. Сега обмисляме вариант как да стигнем точно до там. Пристигнахме тук със самолет на летище Лутън край Лондон и сега вариантите са два. Или ще наемем кола под наем, с която да стигнем до там, или ще фанем автобус. Определено по-удобният вариант е да се хване кола, но за съжаление ние не сме свикнали с обратното движение в Англия и практически всичките карат насрещното, ако си европеец, така че е доста голямо предизвикателство това и не знам дали ще успеем всъщност да се решим на тази смела стъпка. Така или иначе, тук отново ни води риболова, тук в добрата стара Англия, аз за първи път стъпвам тук, бил съм къде ли не в Европа, пък и не само в Европа, но тук само съм чул толкова много неща за английския риболов, за английските риболовци, за това какво се случва и в водоемите край Лондон, и в водоемите в цяла Англия, както по езерата, така и по реките. Така ще се опитаме да ви покажем и един много практикуван риболов тук в околностите на Лондон, на няколко езера, където голяма част от българската общност тук прекарва голяма част от свободното си време. Момчетата, които работят тук, също не престават да ходят за риба. И нещо, което е доста по-любопитно, те така или иначе имат чинии на Булсатком и в по-голямата част от домовете им се гледа Булсатком, респективно се гледа и Хоби ТВ. И нееднократно сме получавали молба да дойдем да отразим точно техният риболов и техният начин на живот тук в Англия. Надявам се да имаме шанс да го направим. Ето че вече сме стъпили на английска земя и тук са част от нашите домакини, така да се каже. Първо това е Станислав. Здрасти. Него познавате вече доста добре. Той е участвал в няколко филма. Това е със сигурност не един, а най-изявеният български мухар. Така че той, мога да кажа само няколко думи, че от няколко години учи в Кембридж, тук в Англия, недалеч от Лондон, и познава доста от тънкостите в риболова на муха по принцип, но сега заедно с един негов приятел Жоро Прасков ще ни отведат на един неизвестен и за тях двамата риболов, риболов на Сьомги, далеч от тук, в Северна Англия, близо до границата с Шотландия. Кажи няколко думи повече за това, което предстои да опитаме. Намираме се в края на сезона на риболова на Сьомга, който е краден този месец, приключва. И ще отидем в Нюкасъл на река Тайн, където ще се опитаме да хванем първите си сьомги, аз и Жоро. И се надявам да се случат успешно нещата. Риболова на сьомга е труден и изисква доста упорство, но ние ще се опитаме да се справим с това и да хванем първата си сьомга. Юрка, кажи сега и ти няколко думи за това какво предстои тук около Лондон. Искам да започнем също и от него. Той е, реално е нашия домакин, но и ти си бил тук в известно време си прекарал. Колко беше? 2 години, може би? Близо 2 години, да. Близо 2 години, така че ти знаеш някой ширет английски тук, който се надявам да ни покажеш. Кажи само няколко думи за какъв риболов практикуват хората тук, които живеят в Лондон, независимо дали са англичани или българи. Ние няма да сме точно в Лондон, ние сме на 50 км от Лондон, на юг към Портсмут. Значи най-големия град там, където съм намирал, по-голям град е Гилфорд. Има страшно много езера, канали. Ще се опитаме да направим един риболов на мирни риби. Платики, черноперки, линове, шаран. И най-вече имам голям мирак да фана от тези големите каракути, които ги наричат F1. Това ми е мечта, не съм го правил. Казват, че са по килограм, 2 килограма, 3 килограма риби.
хибрид? Хибрид е нещо каракуда и шаран е, главата е на каракуда, люспите се на шаран с голяма вуална опашка, само съм ги виждал ясно. Трябва да е фанен, за да видим какво представлява. Вече не смея така да се пърча в началото, какво ще манеме, защото като говорим за дадена риба, че отиваме за нея и много често излиза някакъв друг риболов и нещата се оплескват. Особено за каракуди. Особено когато стане въпрос за каракуди. Особено за каракудите сме много, знаем ми всяко. Село Ламбли, намиращо се в Североизточна Англия, е разположено в красива и тиха равнина, през която тече южният ръкав на река Тайн, пресичаща горски хълмове и сивите камъни на моста Ламбли. Ламбли е пропито с гранична история и разположено дълбоко в сърцето на местността Адрианова стена. Останките от средновековният манастир могат да бъдат открити във двора на фермата Ламбли. Фермата е разположена в сърцето на местността Адрианова стена. Множество римски крепости и нормански замъци правят Ламбли невероятна база за проучване и опознаване на Североизточна Англия, където има повече замъци на квадратен километър от където и да било другаде по света. Риболовният участък Ламбли е 400 метра от двата бряга на реката, включително и вира под моста Ламбли. Средно за сезон се ловят по 98 сьомги и морски пастърви. Здравейте! Днешното риболовно приключение започва наистина на едно магическо, легендарно място. Това е зоната между Англия и Шотландия, тук в горното течение на река Тайн, където по това време на годината започват да влизат голямо количество атлантически сьомги, за да хвърлят своя хайвер. Наистина нетипично е за Европа, за Англия. Това събитие, по-скоро хвърлянето на хайвера на сьомгите, свързваме с страни като Канада, Щатите, Аляска, Норвегия, но и тук в Англия, точно до границата с Шотландия, също влиза голямо количество едри атлантически сьомги, за да хвърля хайвера си. Тук, разбира се, те стават обекти на риболов. Това е една от най-висшите форми на риболова, една от може да се каже риболовно изкуство, риболова на сьомга на изкуствена муха. Тук наистина това е религия и разбира се, нашата цел тук ще бъде да ви потопим в атмосферата не само на риболова на сьомга, не само на риболова на муха, а и в атмосферата на тези наистина легендарни исторически места. Природата тук е уникална, историята е уникална, наистина тук се е писала историята на цялата цивилизация европейска. Имаме уникалния късмет да сме в една историческа ферма, строена преди няколко стотин години на едни легендарни места за тези земи. Тук искам да кажа, че предварителната информация, която ни даде любезния ни домакин, тук собственика на този участък на тези земи, е, че преди няколко стотин години това е било шотландска територия и в границата на имението му малко по-късно ще ви покажа и къде е била църквата на самия Уилям Уолъс. Той е национален герой на Шотландия. Много добре предполагам, че помните филма на Мел Гибсън «Смело сърце». Всичките тези исторически събития са се състояли точно тук. Ще помоля домакините да бъдат по-подробни в изказа си и да ви кажат най-интересното, което се е случвало тогава и най-интересното, което се случва сега, свързано с риболова. Днес сме тук с Станислав Мънков и с Жоро Прасков, двама много добри български мухари, които се надявам да имат шанса да закачат толкова трудните за риболов сьомги, както много добре повечето от вас предполагам знаят от научно-популярните филми. Сьомгата, когато започне да влиза в реките, престава да се храни на практика и я изкушават много, много, много трудно определени примамки, определени мухи, но за това малко по-късно. Разбира се, тук е мястото да кажа, че освен на муха, тук върви спинигов риболов, така на ухото ми почушна самия собственик на това имение чудесно, че самия той предпочита да лови на блесна, не толкова на муха, макар че владее и двете дисциплини. Надявам се да имаме късмета тук да ловим поне една риба пред вас. Смея да твърдя, че
имаме известен опит в това да наблюдаваме как сьонгите в дадена река са много, играят, пляскат, но не кълват. Преди две години бяхме в Швеция, където прекарахме един чудесен ден на река Мьорум. Там наистина имаше много сьомги, но те тотално отказваха да кълват. Една единствена сьомга излъга един шведски дядо едва на свечеряване. Сега тук ситуацията е подобна. Има доста сьомги, видяхме вече няколко риби да проиграят. Това е един от най-добрите участъци на реката. Определено има риби тук. Дали ще кълват, това не мога да кажа. Но със сигурност ние ще положим максимални старания това да се случи. Аз днес няма да ловя риба. Аз утре ще си пробвам късмета. Днес имам да реша още известно количество проблеми с здравословното ми състояние. Не съм добре. Някакъв грип ме налетя преди няколко дни, когато бяхме на нашето Черноморие. Там ловихме доста чернокопи и сафриди, но това е друга тема. Сега виждате, че в тази част на острова времето е много динамично. Когато идвахме насам, се смени през всеки 10-15 минути се сменяше времето. Имаше ту непрогледна гъста мъгла, ту изгряваше слънце, ту бяха високи облаци, но през цялото време, откакто вчера кацнахме на летището край Лондон, едно единствено нещо не се промени и това е вятъра. Наистина тук духа много силен, остър, хладен вятър. За радост тук е в долината на реката е сравнително заветно и времето е прилично. За утре прогнозата е за тежък дъжд, както му казват англичаните, за сериозен валеж от дъжд, което е лошо за някои, но добро за риболовците, тъй като в тази ниска, бистра, прозрачна вода сьомгите са прекалено мнителни, докато ако нивото на водата леко се подигне, леко се размъти, тогава шанса да се улови сьомга на изкуствена примамка, било то муха или блесна, нараства чувствително. Дали това ще стане или не, все още не се наемам да твърдя, но така или иначе ние ще дадем всичко от себе си. Днес на реката пристигнахме в ранния следобед. Така или иначе вече минават близо 2 часа, в които Станислав и Жоро опитват да хванат първата си английска сьомга, но лови без никакъв резултат. Виждат се вече може би над 15-20 огромни сьомги скачат тук по вировете от тук надолу, но не проявяват до този момент абсолютно никаква активност и не желаят по никакъв начин да подгонят техните мухи. Подходящият риболовен сезон на Южния Тайн започва в края на май и се улавят сьомги до 13 кг, както и морски пастърви над 5 кг. Брикетс Пул. Брикетс е величествен вир, с всичко, за което можем да искаме от един вир. Подходящ за риболов във всякакво ниво на течението. Заобикалящата гледка е невероятна, а малката постройка на бреговете на вира е чудесно място за почивка. От втичалото до края си този вир държи голямо количество сьомги и морски пастърви и определено е печеливш избор. Well, this is the river I caught my first salmon 1987. Това е реката, на която хванах първата си сьомга през 1987 година. И от тогава я ловя ежегодно на реката и все още имам това леко вълнение винаги и когато видя реката. Особено когато е валяло или когато виждаш как реката започва да се избистря и течението да спада. И тогава виждаш сьомгите идващи във вировете. Няма нищо по-вълнуващо. Part of the joy of this river. Едно от хубавите неща тук е, че най-добрият сезон за риболов е през октомври и цветовете на листата се променят и цялата гледка е чудесна. Най-голямата риба, която съм хванал е 26 паунда и в средно голямата река, като тази,
Това е невероятен трофей и разбира се, върнах рибата обратно, за да може да се размножава. И на този участък около 70-80% от всички уловени сьонги се връщат обратно, след като са уловени така, че да могат да се размножават и да оставят поколения. Така, че следващата година да дойдат още повече сьонги в реката. Това е любимият ми участък от Южния Тайн, фермата на Ламбли. Чудесен участък с възможност за риболов от двата бряга. Абсолютно перфектен за риболов на муха и всеки вир, както и този е различен. Има нещо малко, което отличава всеки един от тези вирове. Истинското предизвикателство за уменията във всички тези различни условия. Ловил съм навсякъде по света и това място все още е от любимите ми. Преди 30 години нямаше толкова сьонги, а сега виждате, скачат навсякъде около нас. И това наистина е заради доброто опазване, добър екологичен менеджмент и заради намаляването на замърсителите в Нюкасъл. И още нещо, занапред ще става само по-добре, което е прекрасно. Техниката ми на риболов на тази река се определя от нивото на водата. Когато е много висока и мътна, използваме бързо потъващи на крайници с голяма муха, good size of fly, maybe 2-7 centimeters long with a bit of weight. Може би 7-8 см. Утежнена по този начин, сваляме мухата под водата на около 60 см и облавяме бавните и широки участъци от реката. Когато нивото падне малко, ловим с по-леки мухи, 5-6 см, дълги и около 30-40 см под повърхността. И когато сьомгата вземе, тя взима много внимателно. Може да си помислите, че сте закачили листо и не трябва да правите нищо. Да не засичате, само да чакате, докато шнура започне да се ниже през водачите и тогава само трябва да вдигнете въдицата и засичате рибата. Фантастично усещане. Ако засечете, когато усетите рибата, мухата най-често излиза от устата на рибата и изпускате рибата. А ако сте риболовец на пастърва, е толкова лесно да изпуснете сьомгата, защото сте свикнали да засичате през цялото време и това е най-трудното нещо за риболовеца на пастърва, когато започва да лови сьомга. Морските пастърви са от другата страна. Тук има и големи морски пастърви, средно около 2 кг. Атакуват силно мухата и веднага знаете, че сте закачили морска пастърва, понеже усещате и банк, усещате и рибата. Така че горе-долу разбирате веднага дали сте закачили сьомга или морска пастърва. Морските пастърви са по-трудни за хващане от сьомгите, особено през деня, но през нощта, когато е тъмно и реката е по-ниска, те са сравнително лесни за хващане, все пак с големи мухи. И понякога си замятаме във водата и изведнъж банк, и това е страхотно усещане в тъмното, като електрически шок, когато голямата морска пастърва вземе мухата. Сьомгата е вълнуваща заради теглото си. Когато усетите 10 кг-овата риба на въдицата си, на неголяма река като тази, е наистина фантастично чувство. А те всъщност, те се разхождат, като да разхождаш куче, нагоре, надолу, по вира, невероятно чувство. Да се надяваме да го усетим и днес. На практика, именно днес започва същински риболов тук на река Тайн. Искам да повторя още веднъж, че се намираме в чудесното имение на Джим. Наистина той е чудесен, любезен домакин. Вчера ни разведе из цялото имение, показа ни много от най-интересните неща. Малко по-късно ще го помолим да покаже това и на вас.
Наистина, още вчера, в самото начало, споменах, че риболова на сьомга няма нищо общо с класическия риболов на пастърви, например, тъй като пастървата в реката нормално се храни, докато сьомгата, когато е в реката, нормално не се храни. Станиславе, ти спомена също така нещо по този въпрос. Практически сьомгите не кълват? Не се хранят сьомгите с нищо в реката, те идват за да се размножават. И просто, съвсем нищичко не хапват? По принцип не. Казват, че са намирали нимфи на някакви насекоми в сьомгата, но това много рядко. По принцип рибата не се храни в реката. Тя идва... А в морето се храни с риби и с кариди? Се храни с риби, с кариди и с морски организми най-различни. Да, обаче в крайна сметка мухарите, пък и от време на време на спининг също така успяват да хванат по някоя и друга сьомга. Успяват да я издразнят, имитирайки морската й храна. А и просто мухите, както мога да видите, някои от тях са с ярки цветове и опитват се просто да провокират рибата да атакува мухата. По-скоро като хищник, а не като... Не имитират нищо естествено, да. По-скоро като хищник. Добре, да. Ти си доста запален мухар от много години насам, живееш вече 5 години в Англия, бил си за какви ли не риби и пак риболова на сьомга е нещо много по-различно от риболова на всякакъв род пастърви, липани и така нататък. Абсолютно, доста по-различно и аз съм абсолютно начинаш в този риболов. Може би това е втория ми риболов такъв в живота. Добре, да, именно това, че сьомгите практически не кълват и само малци на майстори успяват да ги провокират. Това ли прави риболова на сьомга толкова хай клас? Ами не, аз мисля, че това, че размера на рибите прави риболова на сьомга толкова хай клас, защото все пак те са огромни риби и това, че са трудни за хващане и това, че не са лесни, но това, че са толкова големи, все пак мисля, че е основната причина. Абсолютно екзотична риба. Пропътувала хиляди километри от морето, за да дойде тук в реката. Да, искам да кажа, че доколкото си спомням, Джим вчера каза, че се намираме на 55 мили от вливането на река Тайн в Северно море, да. Откъдето всъщност влизат сьомгите. Още нещо интересно каза той, че наистина тук в Англия също си имат своите проблеми и те са свързани до голяма степен с промишления риболов. Наистина промишлени рибари с мрежи, с кораби причакват тези сьомги в предустиевите пространства на подобни на Тайн реки, което възпрепятства до голяма степен навлизането на много големи количества сьомга. Влизат доста по-малко риби, отколкото би се искало на всичките любители на риболова. И сами разбирате, че когато рибите наистина са много, тогава конкуренцията, за да заемат по-добри места и да се размножават, така се каже, на воля. Все пак съм изключително щастлив, че се намираме на едно от най-красивите места въобще в света, където сьомгите влизат да се размножават и това е ето там, в този участък на река Тайн, което всъщност се намира в пределите на имението на Джим. Искам да кажа още нещо, това, че в Англия ми направи впечатление още от идването онзи ден, че държавата наистина е перфектно уредена, но за всичко, за абсолютно всичко се плаща и то по няколко пъти. Изтокано всичко е тук от всякакъв род данъци, такси на таксите. Това може би ще е интересно на зрителите. По принцип има род лайсенс, което значи лиценз за въдицата. Лиценз за въдицата, точно така. Този род лайсенс може да бъде закупен годишно, седмично, дневно и така нататък, като той е един за пастървата и другите обикновените риби и отделен за сьомга, защото сьомгата, както вече казахме, е по-висока класа риба. За пастърва и за другите видове риби годишно мисля, че е около 24 паунда, а пък за сьомгата билета, който ние си купихме, просто дневни билети, дневен такъв лиценз за въдица, то е 8 паунда на ден. Годишно, не знам колко струва в момента, но със сигурност... Не е толкова важно, нали? Не е и важно. Но това е само за да можеш да притежаваш, за да си с въдицата на реката, имаш право да използваш една въдица. Това е само за това. Отделно се плаща
според това на коя река се лови, в кой участък от реката. Отделно се плаща такса това за реката. Е право, нали? Това ти дава само право да имаш една въдица. А това, че примерно в този частен участък ще ловиш, отделно вече налага правилата дадения собственик, абсолютно, който може да прецени да вземе 80 паунда на ден или 50 паунда, може или 200 паунда, може и 300 паунда, нали така. Зависи. Зависи. Разбира се, тук ще кажа, че Джим е много добър приятел на Жоро, който е истинската причина ние да сме тук. И разбира се, едрите такси ние не ги плащаме. Жор, здравей, ама тук по средата да мога да се чуваш и ти по микрофоните. Да, да. Ще ги ловиме ли? тъй като в началото стана въпрос за таксите, много е интересно да кажем и какви са глобите, ако някой не разполага с road license. Санкциите какви са? Най-случайно разбрах още първия ден, че глобата за ловене в реката без билет е 2500 паунда. Което в български левове въобще не ми се смята глоба. 6000 лева мисля, че. И отделно ти взимат цялата екипировка без право на обжалване. Смисъл, прибират тия завинаги. Прибират тия завинаги, това да е положението. Дори кутии с мухи, всичко общото взето, което е свързано с риболова в реката, след като... Ай, предполагам, че и никой не си го позволява това нещо. Определено не, няма такива случаи наскоро. Запитах. Та, ако ловиш по време на забраната, знам, че с затвор се наказва. Три години затвор. Три години затвор, да. По време на забраната. Трябва да има закони, трябва да се строги и да се спазват, за да върват нещата както трябва и за да има риби в реките и така нататък, и така нататък. Ами, нека да кажем сега и някакво думи за времето. Знаем, че тук в този район между Англия и Шотландия, ние всъщност се намираме в Англия съвсем близо до границата. Северна Англия, високо горе. В миналото това са били шотландски земи, доколкото разбрах. Да. Земята на Уилям Ловес. Точно така. Известни от Брейвхарт. Тук времето се променя много бързо. Ето, когато започнахме да правим този анонс, беше слънчево, сега виждате какво се случва. Идват едни тежки облаци, нищо чудно да завали и то сериозно. Което ще ни донесе успехи за риболова, най-вероятно. Ма много се радвам на твоя оптимизъм, трябва ти кажа. Днеска съм сигурен, че ще зашиеш една риба. Каква? Три. Три? Да. Най-вероятно ще са две си траут и една сьомга. Поне така си мисля, смисъл, отново ще ги сънувах. Добре. Най-вероятно времето ще ни помогне да имаме успехи, защото реката определено е доста ниска, а доколкото чувам от местните рибари, ни трябва по-високо ниво на реката, за да се раздвижи сьомгата, си търси нови места. По някоя муха може и да се изкуши. Доколкото знам, миналата седмица са имали успехи, по-миналата. Най-вероятно и ние ще имаме още след обяд успехи. Аз, за да кажа малко предистория, ти си тук от вчера сутринта. Ние сме тук от вчера ранния след обяд. Бяхме на реката, вие похвърляхте няколко часа без... Точно така, може практически да без каже, успех. Че похвърляхме. Любово на сьомга, трудна работа. Важно е да се упорства, да се замята, да се настоява, да се замята постоянно, защото все пак се борим за една или две риби на ден, не е като пастървата, да може да хванем много риби, така че най-важното нещо е просто да упорстваме. Но вчера времето беше доста по-слънчево, което, нали, не са благоприятни условия за риболов на сьомга, реката е сравнително ниска и може би отчасти на това се дължи нашия неуспех. Докато днеска времето си е доста по-добро, може би в Шотландия е валяло, очакваме реката да се дигне малко и се очаква и тук да завали. Така че се надяваме днеска да е нашия ден. Да, искам да кажа и, че вчера на реката тук дойде един приятел на Джим. Колинс. Колинс, да, който е един от най-добрите сьомгаджи, така се каже. На острова и въобще... Той показа и на нашите момчета някои интересни похвати в замятането с двуръчна мухарка. Все пак видяхме вчера какви риби се обръщат, виждаме какви риби са се хващали миналата седмица, риби до 10 кг, като разбира се има и по-големи. А какво ви каза за мухите, с какво ще почвате? Той каза да започнем с не много големи мухи, защото водата е сравнително ниска, препоръча с... Значи, той каза, че лови с две мухи, може и с една муха, но когато условията са трудни, както днеска, Колинс ни препоръча да ловиме с две мухи, за да може рибата да има избор все пак. И ни препоръча да ловиме с сравнително по-малки мухи, черни на цвят,
оранжево, също, нали, една по-провокираща оранжева муха с оранжево и жълти цветове, която е най-известната муха за Сьонгов риболов и може би най-много риби на този остров са се фанали с тази муха. Как се казва, Жорка? Това е Уили Гън. Да, точно така. Уили Гън се казва мухата. В този ред на мисли ще кажа, че те двамата, както подразбирате, ще ловят на муха. Аз се опитам на спининг да излъжа някоя риба. Доколкото имам някакъв опит в това отношение, ударихме едно зверско капо в Швеция преди 2 години на Мьорум, една също подобна на тази река, и като цвят, и като големина, и като количество и едрина на сьомгите. Това е от другата страна на Англия, там в Южна Швеция. Та мисълта ми е, че тогава ми направи впечатление, че риболова на муха е по-резултатен от този на спининг. Тук казват обаче, че не е така, може би са 50 на 50 нещата. Наистина видях да вмята с едни странни блесни, аз не разполагам с такива. Но може би след обед, когато той се присъедини към нас, ще покаже и той няколко неща, които предполагам, че са интересни. Искам да кажа и това, че той не е сега тук сутринта с нас, тъй като има доста голяма група, 17 норвежци е приел вчера вечерта, които пребиваването им тук също е свързано с сьомгите, но те са биолози, доколкото подразбрах, и се занимават, изследват живота на сьомгата и така нататък. Неща, които хората на Запад правят, за да може все пак да опазват природата и въобще видовото разнообразие. Сега мисля, че е време да поемаме към реката. Ами да. Нетърпение в момента.